Момент! Топката е в Рики! Той напредва! Рики излиза напред! Браво, Рики! Давай! Напред! Той бърза много! Играе с Мариано, номер 8 на соколите! Спира я невероятно точно! Рики продължава, моля те, не се дани пак, Рики! Подава безупречно на Лоренсо! Той пък я подава на Габо, номер 10! Моля те, спаси ни, номер 10! Ще ритне топката с левия си крак! Рита я! Браво! Страхотно! Защитникът го пресрещна, но нямаше какво да направи. Номер 10 ни спази. Благодарим ти, Габо! От все сърце! Соколите са класирани. Гледахте този матч наживо през Хуако Спортс. Габо, какво ти е? Чакай, спри. Какво стана? Спокойно. Какво има? Какво стана? Глезенът. Повикай лекар. Браво!